Здравейте отново! С вас е Виктория Смянова, родови терапевт. Това е четвъртото видео от поредицата Законите на рода. В първите видеа ви запознах с три от тези закони. Законът за идентичността, закона за свободната воля и закона за даване и получаване. Днес ще ви запозная с законът на иерархията. Какво гласи той? Всъщност, законът гласи, че всеки, който е дошъл пръв, е по-висш стоящ от другия. Това важи както за родовата система, така и за доста други системи. Но в рода, по-възрастните от нас стоят по-високо в иерархията. Това е нормално да бъде така. Тоест, родителите стоят над децата, а не обратното. Доста често се случва децата да си мислят, че трябва да се грижат, да съветват родителите. Основният принцип на действие е по-големия дава на по-малкия. Така е в системата на родителите и децата. Партньорските отношения като иерархия, те са равни, защото двамата партньори са дошли по едно и също време във връзката. Тоест, те влизат по едно и също време и са с равни права. Тоест, тук реално не е удачно партньорите да си дават съвети един на друг, да се критикуват, да се осъждат, защото това всъщност рефлектира върху отношенията и измества ролите. Тоест, често единия застава в ролята на родител на другия, защото му дава съвети и му казва как по-добре да живее. Така че в родовата система по-възрастните от нас са по-високо в иерархията и ние трябва да подхождаме към тях с уважение и благодарност. Реално те са причината ние да сме тук, те са ни създали и ние трябва да сме благодарни за това. Не си мислете, че вие сте нещо повече или знаете повече от вашите родители, баби и дядовци. Не ги вдетенявайте, защото те не са деца. Те са възрастни хора, които имат собствено виждане за живота си и си стойте на вашето място. Не дейте да се опитвате да сте над някой по-възрастен от вас. Тук, примерно, в служебните отношения иерархията може да бъде на няколко нива, защото тя е вертикална и хоризонтална. Тоест, вертикална е когато по-старите служители са над нас, по-висше стоящите също са над нас. Тоест, нашите началници имат правото да ни дават задачи, нареждания и ние иерархически сме длъжни да ги изпълняваме, защото в иерархията сме под тях. При отношенията с колеги, които сме на едно ниво, т.е. хоризонтално, на една и съща длъжност, по-стария служител е по-високо в иерархията от нас. Тоест, ако вие току-що сте започнали работа и си мислите, че сте нещо повече от вашия колега, който работи от 5 години в банката, това ще ви изиграе лоша шега, защото най-вероятно вие няма да получавате бонусите на служебната система. Тоест, ще имате пречки в работата, няма да получавате пълни бонуси, ще сте недоволни, сърдити и така нататък. Спазвайте си иерархията, за да се чувствате по-добре. Тогава нещата са много по-лесни и тогава вървят доста по-леко. В момента, в който вие така прекрачите иерархическата стълбица и се качите на място, което не е за вас, започват проблемите.
Така че помислете си в родовата система, т.е. в отношенията с вашите родители, с вашите деца, с вашия партньор, къде се намирате. Не е нормално децата да ви дават съвети. Не е нормално децата ви да се грижат за вас, особено когато те са под 18 години, защото те все още са деца. Не е нормално да споделяте на децата си, които са под 18, пък и дори да са по-големи, да споделяте за вашите незгоди в работа, за вашите проблеми в така любовен план. Така че не го правете. Децата не са ваши приятели, затова не дейте да споделяте с тях неща, които всъщност не са за тях и които ги изместват от тяхната роля на деца. Тоест, преместват ги в ролята на ваши родители или на ваши партньори или на ваши деца. Внимавайте много, защото често родителите залитаме в това, нали, аз съм приятел с моето дете, мога да му кажа всичко. Не може да му кажете всичко, той е дете. Вие сте родител. И в иерархията вие сте над него и вие сте авторитет. Така че спазвайте това нещо, за да може детето да има респект към вас и всъщност да ви слуша, когато е необходимо. Накратко, за закона на иерархията е това. Помислете във вашите отношения. Има ли такова място, на което вие не спазвате този закон и иерархията е нарушена, и помислите как може да го оправите и да застанете всъщност на правилното място, за да може да получавате всички така положителни блага на рода и на системите като цяло. Пожелавам ви прекрасен ден, пишете под видеото, ако нещо ви е направило впечатление, ако нещо не ви е станало ясно, ще ви отговоря с удоволствие.